Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 18 октомври, четвъртък. Овен, не възлагайте на празни надежди във връзка с новите делови предложения. Сдържайте емоцията, която ви вреди при провеждането на делови разговори. Завършете служебните си задачи. Телец, завършете задачите, които започнахте в края на миналата седмица. Ще преодолеете преградите по пътя към успеха. Деловите срещи и запознанства ще са ви полезни в бъдеще. Близнаци, неочаквано известие ще промени плановете ви за деня. Състояние сте да се справите с проблемите, ако не позволите на субективните ви оценки да ви попречат. Не прекалявайте със стремежа си към власт на работното място и не унижавайте с непрекъснатата критика и ирония колегите си. Рак, запознанствата, дори и деловите, оговорени от колеги чрез среща на вашето работно място, може да се окажат разочароващи. Не се поддавайте на предложения за рисковани инвестиции, ако нямате финансова стабилност. Лъв, ще се сблъскате с проблеми, които са предизвикани от ваши грешки и нежелание да приемете съвети от страна на колегите си. Трудностите са преодолими с такт и търпение. Дева, пристъпете към изясняване на отношенията с вашите колеги. Отпадналост и напрежение ще ви следват през целия ден, защото сте притеснени от ставащото. Задачите може да ви затруднят. Везни, пазете се от грешки, които могат да се превърнат в сериозна пречка в работата ви. Внимавайте с думите, за да не предизвикате конфликт на работното място. Разговорите ви са успешни, ако не сте нервни и не предизвикате раздразнение у събеседниците си. Скорпион, не сте склонни да блестите с вашите прогресивни, но трудно разбираеми идеи. Не разчитайте, че ще ги приемат без противопоставяне. Заемете се с рутините си, макар и не особено приятни професионални задължения. Стрелец, в този ден сте напрегнати и раздразнителни заради разговор, който ще ви принуди да промените плановете си. Ако запазите спокойствие, ще постигнете целта си. Козирог, днес сте напрегнати, бъдете внимателни и предпазливи в общуването с вашите колеги и не спорете с тях. Предпазете се от сериозен конфликт, породен от делови проблеми, възникнали в деня. Водолей, потърсете компромис в отношенията на работното място, за да не прогоните успеха от пътя си. Не се ядосвайте заради проява на неблагодарност, защото имате опит и знаете, че тя е често срещана. Анализирайте ставащото на работното си място. Риби, предстои ви успешен ден. На работното място ще наложите мнението си и ще получите подкрепа, свързана с новите ви планове. Не създавайте ненужно напрежение сред вашите колеги и подчинени. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.